Казвам се Борислав Христов Борисов. Роден съм и живея в София, столицата на Народна република България. Една малка държава, която ако потърсите на карта с по-голям мащаб, много трудно може да намерите. Макар че се намира на кръстопът, който свързва Европа с Африка и Азия. Радват ме малките неща, харесват ми екстремните спортове. Моето хобби през свободното време е да си повдигам адреналина по различни начини. Един от спортовете, които много обичам, е уиндсърфа. Хавайски сърф също много ми харесва. И въпреки, че България няма излаз на океан и огромни вълни, това не ме спира да карам сърф. Алох! Ето ги моите приятели, това е Тони. Здравейте! С тях винаги е весело. Никога човек не знае какво може да го очаква след следващия забой. А това е Стани. Важен човек в нашата компания, без него всеки ден. Спири, чирно много дупки. Моля се, остави този кадър. Това са моите приятели. Тонката. Здравейте! Весело момче, който не знае защо е на тази планета. И Станислав Савов. Един ден ще стане много известен фотограф. Сега е много известен мой приятел. Сега отиваме да се позабавляваме на един аквапарк, да покараме сърф, да се посмееме на мократа вода. И така до сутринта. Това е вече... Ай как минава. Има ли стъкловата? Чакай да книга. Да. Не мога извада в момента. Има. Я чакай, малко. Чакай. Не мога извада. Можеш бе. А с ножица не мога, разбираш. Това не се забива. Ето това е едното. Остави го отстрани. Не знам други, не мога да трябва пак да измиш какво. Ето мидата, но не да мога. Тези неща ме карат да се чувствам жив. Всеки ден, всяко препятствие ми напомня, че съм човек, а не машина. Така съм по-близо до природата, която винаги взима нещо от мен. Благодарение
Бездарният начин, по който отхвърляме стъклени отпадъци, не може да мине един ден без инцидент. Виж, ти можеш да ме пържа. Да те разместя да те стъкам. Или има? Да ми има стъкам. Не, зрителна сметак. Значи се по-тоби двайкваше едно, може би има още едно. Не ми има още едно. Не знам всички, искам да кажа точно върху тия стара пария, тия феймъси, тия рапари и да ми разправя, вади някакви чехлики, тия дънки стрих 300 лея. Лил Уейн ги носи в новин клип и аз сега как да му кажа, че ако видя Лил Уейн на улицата, ще ми се изплюва в лицето, защото не ме кефи някакъв. Ели готче, спри камерката. Скачвате по-добро ключа на фиша. Това че хубаво е голема живот. Пасти си портмонетата, ей! Що беше? Вземеш? Има красиве! Да. Успях да се срежа много добре. На широко и на дълбоко. От един път. Само стъпих във водата и едно стъкло си свърши работата. За мое съжаление, сега ще трябва да отида до нашата невероятна здравноосигурителна система. Да видим дали ще ми искат пари, за да ми зашият кръчето. Плащам си данъците, плащам си застраховките. Сега остава всичко в техните ръце. Всичко се случва много мудро и въобще не е в полза на пациента. За мой късмет успях да стъпа върху стъкло, което да разряза петата ми, докато карах вейкборд. Затова може да ви оставя едно хубаво послание на всички хора, които са след нас, да решили да хвърлят стъклените си отпадъци и каквито да било. Където и да било. Моето послание е следното. Не разрушавайте там, където сте дошли да се забавлявате. Това, от което най-много ме е страх, не са екстремните спортове или опасностите, които дебнат докато ги практикувам. Най-много ме е страх от наркотиците и от човешката глупост. На кръка ми. Е това само ще се държи. Е това. Какво имаш в джобовете? Портфел с документи. Рецепта за болния крак. Шепа монети. И нещо интересно. Една гайка за късмет. Всеки път, като си намеря гайка на улицата, я взимам в себе си за късмет. Всеки път, като извада от джоба си, се подсещам, че живота е хубав. Life in a day. Животът в един ден.